Как да оптимизирате ефективността на вашия бизнес? Как да управлявате сградата, така че да сведете до минимум оперативните разходи? Офис сградите са винаги предизвикателни приложения, поради съчетаването на просторни етажи, предназначени за офиси, отделни зали за срещи и затворени помещения. Сега ще ви разведем из сградата на Daikin, за да ви покажем цялостно решение, което можем да предложим, за да отговорим на вашите потребности. Ние предлагаме нещо повече от продуктите. Поддръжката на Daikin означава също, че имате достъп до най-новите ръководства за експлоатация и брошури или софтуерни инструменти за избор, така че да направят процеса на вземане на решения много по-лесен. С лесния за използване интерфейс можете да сравнявате различни технологии за текущи разходи или за емисии на въглероден диоксид. При много офис приложения има нужда от сървърни помещения, които се нуждаят от охлаждане 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата, 365 дни в годината. Daikin е единственият производител, който предлага специална гама от приложения за технологично охлаждане, работещи с пълна надежност до минус 15 градуса по Целзий. Той предлага най-добрата надежност поради асиметрични комбинации и специализирания контрол на режим на работа, режим на готовност. За помещение тип отворено пространство е най-подходяща нашата касета с кръгъл поток. Нейните сензори засичат присъствието на хора и реагират по съответния начин, чрез автоматично регулиране на въздушния поток, за да се избегнат течения. Касетата с кръгъл поток е с най-малката височина на пазара, което увеличава вътрешното пространство. Нашата касета с кръгъл поток предлага оптимален комфорт и ефективност, благодарение на 360 градуса подаване на въздуха, интелигентните сензори и уникалната функция за автоматично почистване, което също намалява времето, необходимо за поддръжка, както и разходите за поддръжка. В заседателните зали конструкцията на нашата уникална напълно плоска касета се вписва почти незабележимо, тъй като нейната форма е абсолютно еднаква с стандартните таванни плочи. Вградена изцяло в тавана, тя е подходяща за всеки интериорен дизайн в търговските площи и не допуска никакъв компромис с комфорта благодарение на интелигентните сензори. Външното тяло на това цялостно решение за офиси е от серията Mini VRV от Daikin. Решение за икономия на пространство без компромис с ефективността, с богата гама от вътрешни тела, които могат да се свържат към него и възможност за постигане на намалени нива на шума за приложения с ограничения за шум. Вашата климатична система има само една точка за контакт – Daikin.